Добър вечер в четвъртък, 23 септември. Добър вечер и от мен. С началото да видим акцентите от деня. Варненецът Пенчо Пенчев държи световния рекорд за най-много коктейли, предлагани в заведение. Освен, че е собственик на 3 бара, той е и председател на Българската асоциация на барманите. В момента в заведенията му се предлагат 1360 вида алкохолни коктейли. За последните 8 години барманът Пенчо Пенчев 2 пъти подобрява свои рекорди, вписани в книгата на Гинес, и един италиански. През 2002 той се вписва в нея със своите 947 коктейла, които предлага в заведенията си. Няколко месеца по-късно обаче италянец заема мястото му с 60 нови питиета. Пенчев се амбицира и през 2005 година отново си връща почетното място в света на рекордите. Направих запитване след 5 години в централата на Гинес. Все още кой държи рекорда и ми изпратих писмо, че рекорда се държи от Пенчо Пенчев. Днес Пенчев отново е кандидат за рекордите на Гинес за най-много предлагани коктейли в бар в света. Менюто съдържа 1360 напитки и тежи близо килограм и половина. Предлагат се както авторски, така и традиционни коктейли. Имаме голяма вариация от различни видове мохито, с различни вкусове. Като започнем от капини, малини, манго, кокос. Един коктейл средно се приготвя за 3 минути. Качествен. Всичко, смесването с окрасата. Според правилата, Пенчев показа менюто с коктейлите в присъствието на медии и нотариус, а барманите демонстрираха, че могат да приготвят произволно избрано питие от всичките 1360. Това беше и последният репортаж в емисията. Сега е ред на спортните новини. Днес България се бори за рекорд на Гинес за заведение с най-голямо разнообразие от коктейли. Бар във Варна предлага 1360 произведения на алкохолното изкуство. По регламента на книгата за рекордите на Гинес, барманите трябва да могат да приготвят всеки от 1360 коктейла за най-много 3 минути. Напитките са описани в меню, тежащо килограм и половина. Изискване на Гинес е коктейлите да са с алкохол. Просто се радвам, че успяхме да ги направим на 1360, понеже добрите коктейли са много малко в света. Съществува база данни около 15-16 хиляди коктейла, но повечето не стават за пиене. Колкото повече съставки и окраси има, толкова по-сложен е коктейлът. Един от най-трудните е Сингапур Синг, който е с джин и 7 добавки и аромати. Сред най-харесваните у нас са мохито, секс на плажа и кръвта на бармана. Опитът за рекорд беше направен в присъствието на медии и нотариус, както изисква книгата на Гинес. Поръчаните коктейли бяха в действителност много атрактивно и бързо приготвени. Пенчо Пенчев всъщност ще подобри собствения си рекорд от преди 5 години, когато предлагал 1227 коктейла. Броени минути остават до